Сега на връзка имаме с Коста Филипов по Skype. Здравейте! Добър ден! Здравейте! Как сте? Къде ви намираме? Вкъщи ли се седите? Вкъщи, Светослава. Като дисциплинирани членове на рисковата група от 65+, си спазваме всички мерки, които ни препоръча извареното положение, да си стоим повече време вкъщи. Аз искрено съжалявам, че не съм при тебе в студиото, но какво да се прави? Това е ситуацията в момента. Трябва да ти кажа, че твоето предаване остро липсва в програмата на телевизия България 24. Пък аз искам да ти призная, че имам страшно много запитвания на хора, даже неочаквани и за мен, толкова много, защо предаването не се появява, защо е спряно, изгонени ли сме ние от телевизията, от телевизия България 24 или не. Просто обяснявам на хората, че всичко е временно, само заради ситуацията с пандемията, с епидемията. Да. Нека да бъдат спокойни нашите зрители, живот и здраве, нека да мине всичко. Ще бъдем отново в ефир в Национална телевизия България 24. Трябва да ти кажа, че ние често ще те кажем, така че от време на време да си направиш предаването и през нас. Разбира се, с най-голямо удоволствие. Още повече новите технологии позволяват ето така да седим вкъщи и да разговарям. Да. А ти обаче със сигурност следиш всичко, което става в Северна Македония. А сега знаем, че гледахме преди няколко дни как издигнаха знамето на Македония в НАТО. Обаче имаше много остра реакция от преди дни, може би вчера беше, на Русия за това приемане на Македония в НАТО. Във вторник беше официалната реакция на Руското външно министерство по повод приемането в НАТО. Тя наистина беше много остра, но в крайна сметка това и се очакваше, защото Русия и до последния момент се противопоставяше на членството на Северна Македония в Североатлантическия пакт. Правеше всичко възможно чрез натиск, главно чрез Сърбия, това да бъде предотвратено, но знаете, още повече пък и така се случиха нещата, че процедурата по приемането, окончателното приемане на Република Северна Македония малко се поотложи, трябваше да бъдат ратифицирани протоколи, испанците закъсняха, там имаха предсрочни парламентарни избори, но в крайна сметка всичко стана нормално и Македония вече, Северна Македония вече си е пълноправен член на НАТО. Даже днеска една от най-важните новини в политическия свят на Република Северна Македония, извън онзи поток от свързани с коронавируса, с епидемията, е тази, че министърът на външните работи на Северна Македония Никола Димитров ще присъства за първи път като редовен член, представител на 30-та членка на НАТО на заседанието на външните министри на пакта в Брюксел. Така че всичко върви нормално, но освен тази новина, на която според мен гражданите на Северна Македония не успяха да се израдват подходящо заради ограниченията на и извареното положение и полицейския час при тях, ние някак си пропуснахме в тази залисия около пандемията и две други много важни политически новини, свързани с Северна Македония. Първата беше отлагането на предсрочните парламентарни избори, които трябваше да се проведат само след 10 дни на 12 април на Цветница, големия християнски празник. Слава Богу, политическите партии и техните лидери в Северна Македония намериха сили да кажат, че при тези условия на пандемията, при тези условия на извареното положение, при тези условия на въведения полицейски час, просто е немислимо да се провеждат предсрочни парламентарни избори и ги отложиха. Вярно е, все още няма фиксирана дата кога би могло това да стане, ако изобщо стане. Вероятно, някъде е началото на юни, а може би и направо през есента, но ако отидат на есента, тя няма да бъдат предсрочни парламентарни избори, защото редовните са предвидени за началото на октомври.
Така че един правен казус, който все още не може да бъде решен, но как да ви кажа, и някак си цялата тази суматоха около отлагането на предсрочните парламентарни избори отива малко вече на по-заден план. Другата важна новина, която е също беше много дълго време чакана, това е решението на Европейския съвет, на Европейския съюз, да даде по принцип съгласието Македония, Северна Македония и Албания да започнат преговори за членство в Европейския съюз. Разбира се, и там това решение беше доста лаконично формулирано, не беше формулирана точна дата, беше препратено окончателното посочване на началото на преговорите някъде към май, юни, в рамките на хърватското председателство, но в крайна сметка и това беше една много дълго чакана и изстрадана дата за хората от Северна Македония. Това накратко са, според мен, трите големи важни политически новини, които се случиха в условията на епидемията, в условията на извънредното положение и на полицейския час, които бяха въведени в Република Северна Македония. Пак казвам, хората не можаха да се изнарадват на всички тези неща, но има време, нека да падне заразата, нека да мине заразата, нека да падне извънредното положение, нека да се върнат към нормален живот, всичко ще се дойде на мястото. Добре, сега какви са изгледите всъщност да започнат преговорите, тъй като беше определено Европейския съюз да вземе решение през май, но очевидно, че това също ще се отложи. Има такава хипотеза. Значи, за да почнат преговорите, Европейската комисия трябва да предложи рамката, преговорната рамка, за която еврокомисарят по разширението унгареца Оливер Вархей каза, че ще бъде готова вероятно някъде към месец юни. Тоест, тогава може да се очаква да има повече яснота за това кога ще почнат. Лично за мен, ако ме питате мене, в тая ситуация, която е в Северна Македония, в България и в цяла Европа и целия свят, не по-рано от есента на тази година. Така поне аз го виждам. Да. Очевидно, че коронавирусът ще повлияе върху това. Разбира се. Разбира се, няма никакво съмнение. Защото това коронавируса не повлия върху приемането в НАТО, издигането на знамето. В смисъл, коронавируса не се отрази върху едно такова политическо действие. Там нещата бяха почти финализирани, но накрая оставаха само някои формални процедури. Но както видяхте, това издигане на флага на Република Северна Македония пред централата на НАТО в Брюксел беше без публика. То беше виртуално в мрежата, така да се каже. Самият Министерски съвет, самото правителство на Северна Македония го гледаше по компютри на свое заседание в Скопие. А пред церемонията на площада присъстваха само генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг, който приветства с добре дошли Северна Македония в Алианса, и един от дипломатите, македонските дипломати в представителството на Северна Македония в пакта, в Брюксел. Така че беше без публика, без тържество, без някакво по-масово присъствие, както обичайно се прави. Но и това стига на нашите братия и братовчеди в Северна Македония. Цялата процедура окончателно да бъде завършена и те наистина да се чувстват пълноправни членове на НАТО. Добре, ама все пак те сигурно са го празнували по някакъв начин вътре в страната. Имаше ли нещо, което някакво събитие, някакво нещо, което... Не. Според мен, Светослава, всичко се изчерпа с няколко послания, които политиците отправиха към хората, към гражданите в Северна Македония, за значението на този акт, като скорошният премиер Зоран Заев,
сега е лидер на Социал-демократическия съюз, лидер на опозицията Християн Мицкоцки и други политици, премиера Оливер Спасовски също взе отношение, но всичко това беше пак в строго ограничените рамки на карантината и на извънредното положение. А кажи, Коста, как се държи правителството в тази ситуация с коронавируса? Дали, тъй като ние много малко сега говорим за Северна Македония, за разлика от преди кризата с коронавируса и не знаем достатъчно, поне широката публика не знае, как се държи правителството там, дали е така успешно като в България? Това, което ми прави впечатление, че и правителството на Република Северна Македония до голяма степен използва тези мерки, които българското правителство предприе по отношение на заразата у нас. Те имат едно, даже малко, освен извънредното положение, въведоха извънреден вечерен час, полицейски час, от 21 часа вечерта тяхно време до 6 часа сутринта, когато се забранява цялото движение на цялата територия на страната. Това, разбира се, не се хареса на много хора, особено на младите, които обикновено там излизат след 9 часа, след 10 часа, особено в петък, събота или неделя. Но какво да се прави, това е ситуацията, която повелява тези строги мерки. Разбира се, полицията вече има и доста хора, които са арестувани и глобени заради нарушаване на този полицейски час. Последни данни от снощи, цифрата на починалите е 11 човека, а регистрираните заболели от коронавируси приближава и това число, което и при нас има около 400 човека, които, разбира се, се променят много динамично. Така че в момента все пак се обсъжда дали не се нуждае това извънредно положение от продължаване. Притесненията са както при нас заради християнските празници Цветница и Великден. Там също има това противостояние между строгите мерки на карантината и Македонската православна църква, която иска хората да се събират и си празнуват. Но ще видим какво ще бъде окончателното решение. В най-общ план мога да кажа, Светослава, че сме почти идентични в мерките и проблемите, които имаме с прилагането на извънредното положение. Сега, Коста, последен въпрос. Прави впечатление, че в много държави лидерите, които са на държавите съответно, вдигнаха държавните глави или премиерите, вдигнаха много рейтингите си. Така се получи в много страни, включително и в Австрия вчера ни съобщи нашата приятелка Весела Бърбукова, че Курция е достигнал до 95% одобряемост. Как е в положението в Македония, особено в условията на предстоящи избори? Кой си вдига рейтинга? Чий рейтинг се смъква? Някаква особена промяна в рейтинга на политиците от изпълнителната власт или на тези, които са в опозиция, няма. Ако има някой политик, който си вдигна рейтинга, и то според мен е напълно заслужено, това е президента Стево Пендаровски. Той се оказа важната легитимна фигура политическа, която в този момент да движи всички процеси в Северна Македония, по простата причина, че техният парламент е разпуснат. Той беше разпуснат заради изборите, които пък бяха отложени. И Стево Пендаровски в тази ситуация ми се струва, че се чувства като в свои води, в това напрежение, тези мерки, които са. И според мен все повече се оформя като един баща, ако мога така да кажа, на всички граждани на Република Северна Македония. Просто в момента си е на мястото, истински е човек на истинското място. А другите политици, тръгва, да кажем, нагоре или надолу, пада, но единственият човек, който според мен е трупа актив политически, това е президент Стево Пендаровски.
Ти спомена нещо важно, което искам да те попитам също. Тъй като няма парламент сега, ние, знаеш, в България спорим за това дали парламента трябва да заседава или не. Оказа се, че трябва, защото има какво да се приеме спешно. Трябва да се приемат някои законодателни мерки. Как става това в Македония без парламент? Точно това е уникалната ситуация. Няма парламент, който да вземе решение кога да бъдат проведени парламентарните избори, ако бъдат проведени. И за това ви казвам, че спикера, председателя на парламента Талат Джафери беше казал, който иска да си провежда или да отлага избори, да свиква парламента, да си го свиква, аз няма да направя това. Уникална политическа ситуация, но това е характерно за нашите братя, братовчеди и сестри от тата границата, които винаги са на ръба на странното, на чудното, това число и в политическия си живот. Така че това е. Затова ви казвам, че президента Стево Пендаровски е легитимен, който в тази ситуация има правото, законовото, конституционното право да бъде водещата политическа фигура, да контактува между политическите партии, кабинета, правителството също е служебно, то няма по конституция няма по-големи пълномощия от тези, които му бяха вменени. Затова ви казвам, че Стево Пендаровски е единствения конституционно легитимен политически фактор, който в момента движи нещата и гарантира всичко да бъде нормално, все пак до голяма степен да бъде в духа и в изпълнение на закона и на конституцията. Много благодаря, Коста, за това включване. Ние ще следим с голям интерес какво се случва в Северна Македония, също в Албания и другите близки до нас страни. Благодаря ти. Хубав ден. Всичко хубаво и на вас.